Най-после да снимам нещо различно от Audi, BMW, Mercedes. Шаман от тия цейни същи коли. Да видим тук какви съм ги свършил. Нова мултимедийка с Android. Я да видим какво става. Оп! Оригиналното USB работи. Вратката. Това е радио. И тя работи. Една идея малко е лагава, но работи. Това също работи. Това пак работи. Даваме назад. Оп! И това работи. Така. Оригинална задна камера. Включваме задна. И тя си работи. Цъкаме си навигацийка. Друго си е да изгрее Waze-а. Какво друго имаме? Онлайн радио си имаме. YouTube. Отделно iGo офлайн, който иска да кара без интернет. Тук имаше някакви неща. Ага. Това са неща свързани с фабричните на колата. Ако изобщо ги има, ги поддържа колата, би трябва да може да ги управлява. Тук виждаме и разливчета. Така. Тук между другото колата е с оригинален усилвател и това наистина работи. Можем да променим настройките, колко да е усилен, намален, с какви еквалайзери да бъде. Оригиналният усилвател. Където е пак? Брейк. Добре, сега няма да записваме. Така. Друго. Тук си ми флашката. Клипченца. Това е опцията, дето всъщност аз не я ползвам. Друго. Еквалайзер. За друго не се сещам. Бутоните. Естествено, че работят. От волана. Ще не да покажем. Така си на радио. Сиваме се. Намаляме се.
Вече у нас сменени радиа. Ти да видиш, даже и това работи. Харесвайте, лайквайте, шервайте. Чао, чао!